Първата тренировка за втория дел от първенството. Колко футболисти изглеждаш на стадион Бончук и кои ще бъдат целите на стойца? Значи футболисти са в момента 21. Не очаквам повече. Тият си бяха от първа порта, всички са момчета. Плюс Петя Иванов е научил да бъде спотрял в Марек 19-19, мисля, че първи по сезон. Той е при нас. Това е, няма други хора. За напускащи ги помолих, ако има някой, който беше да напуска. Да изградим някакъв стил на игра, да играят още с по-голямо желание, да си повярват, че могат да играят футбол, ние ще са млади. Искам да се надиграваме с големите отбори, да могат да печелим някакъв свобода, да няма напрежение, да мачата да могат да се решават още по-трудно. Трябва да са желание, с настроение, с хъс, с това искам. Играем много по-агресивно. Че няма свобода. Борбата за оцеляване ще е доста голяма, защото чувам, че повече отбори си правят организация, няма в късно юсо, един трио в своя състояние, да взели за някои момчета нови, така че нищо не е решено. Борбата на хора предстои. Затова от нашите момчета искам да ставя почваме. По-рано, мисля, че двама ми заявиха, че има шанс да напусна, но още не е сигурно. Не се потвърдили. Не знам, не искаха да ми кажат на 100%. Единият Димитър Владимиров, другият Дани Димитров. Договорени ли са вече контролери с съперници? Да, имаме с Рилски спортис. Имаме с Рилски спортис, с Пирен Развук, с Септември Ю-19. Имаме. И още един отбор, кой беше изумих в момента, да го ви кажа. Не знам. Чакам още един-два отбора. Мисля, че ще направим с... Мисля, искам, ако може с филма ще направим. Да? Ако някой има свободна дата от първите, няма проблеми. Защото има две седмици, които само да бъдат видят. Филм вече с контроли на старта на бързо. Да, вече с контроли. Трябва да направим. Сега няма, че всичко ще бъдат. Ай, сестру, скъсва, Радомир. И с тях имаме контрола. Това са тук. 4-5 имаме контроли. Така, в близките няколко дни ще има ли контрол? Тази седмица не, на 100% не има. Ако нещо не излезе за събота, ако мога да с някой да уредим, има желание да играят за събота, не имам нищо против. Ще направим нарекото. Да, нещо ново, което... Нищо ново. Всичко си е по-старо, нищо не се е променило. Тежко ни е положението, става плюс. Финансово не сме добре. Но познали още един тренер от школата, което начало ще трябва да вземе. Всички са здрави на 100% тренировка. Това е хубавото, че от първия по сезон почти нямаме контузии.
Настроението се обегавате, какво е сега на първата тренировка? Добре, те си взеха заплатите за това. Взеха, днес им дадохме една примерка, имахме да, останаха още две. Имат желание, не трябва да се благодарят и учат, че да тренират всеки ден. За тия, които им дават, идват всеки ден тренират с желание, с старание. Могат останат видите как тренират с какво желание, с какво желание, с старание. Да, по-разово ли си тренирали? Да, сега сме по-разово, мисля, че друг тип от